Днес е маркетинговия план за финансиране на работата на всеки един от партньорите на компания ArtLife, защото лично аз бях много впечатлен от начина, по който маркетинговия план взема предвид всяко едно действие, което всеки един от партньорите прави. А как е най-лесно да се стане партньор на компанията? Това е много лесно. Във всеки един сертифициран сервизен център вие може да подпишете договор с компанията и да получите пластикова карта, която на вас ви дава възможността всеки път да пазарувате с отстъпка от клиентските цени, която не е никак малка, това са 30%. Тогава вие получавате статуса клиент на компанията, като може да пазарувате по всяко едно време, както намерите за това и най-важното това, което ви е необходимо. В момента, в който вие натрупате 50 бала, тук длъжен съм да обясня, че баловете това са всъщност вътрешно-корпоративна единица, която всеки един продукт има стойност в лева и стойност в балове. Когато натрупате, независимо за какъв период, такъв обем от 50 бала, вие получавате статуса на консултант на компанията. Имате възможност вече да получавате обратно, не само да получавате отстъпка, а да получавате така наречения и кешбек се нарича, или пък възнаграждение, или пък отстъпка, допълнителна отстъпка от това, което сте направили и най-важното, което да получавате отстъпка и от това ония обем, който са направили хора, които вие сте привлекли, вие сте довели в компанията, и получавайки отстъпка от техния обем, техния оборот. Първото, това е, маркетинговия план е доста ясен, т.е. винаги може да получите информация за всяко едно от нивата. Аз тук ще се постарая да ви обясня какво е развитието на всеки един в рамките на достигайки първото най-важно, така да се каже, ниво в компанията, когато започва да се появяват вече и признаците на така наречения пасивен доход. Тоест, когато натрупате 50 бала, вие получавате статуса на консултант. От тук нататък, от всяка една ваша поръчка, която сте направили, не само ще получавате 30% отстъпка от когато пазарувате, но в края в началото или пък по периода на следващия месец, вие ще получавате допълнително бонус или кешбек, сега е много модерно да се нарича, в рамките на 10% от това, което сте направили като закупки в компанията. Но много по-важно е, че вече ще получавате и 5% от обема на хората, които сте довели в компанията. Тоест, новите клиенти, които вие сте довели в сервизните центрове, помогнали сте им да си направят пластикови карти за отстъпка и така нататък. И на базата на това, че сте достигнали тези 50 бала оборот, вие от следващия месец започвате да получавате тези допълнителни възнаграждения. Когато натрупате 400 бала, вие получавате така наречения статус на майстора. Т.е. вече получавате допълнително малко повече личен оборот, това е в рамките на 15% върху това, което вие лично сте закупили. Получавате от всеки един от консултантите, които са в вашата група, т.е. вече са достигнали тези 50%, получавате допълнително 10% върху техния оборот, върху техния личен оборот и най-важното, което е, вие ще получавате и 5% от стъпка или допълнително възнаграждение, извинявайте, допълнително възнаграждение от хората, които са достигнали вашето ниво. Тоест, вие сте ги довели в компанията, вие по някакъв начин сте им помогнали те да станат лоялни клиенти на компанията, да правят постоянно поръчки и са достигнали същото ниво, както сте при вас, но тук е много важно, че независимо, че ранга е един и същ, вие получавате 5% възнаграждение от техния оборот. Следващото ниво в кариерната стълбица на компанията, това е управляващия. Този статус се дава, когато вашия личен оборот достигне 2000 бала, което може да бъде постигнато в рамките на различен период от време, зависимост от закупките, които сте правили. Когато достигнете този статус, тогава вече от следващия месец, когато достигнете този статус, вие започвате да получавате кешбек в рамките на 25% върху вашите лични закупки, които сте направили. Отделно получавате 15% от
оборота, който са направили вашите консултанти, т.е. консултантите във вашата структура, 10% от това, което са направили майсторите и най-важното отново пак 5% върху оборота на хора, които са достигнали вашия ранг, т.е. 5% върху оборота, който прави всеки един управляващ във вашата структура. Това, което е важно да се знае тук, че специално при управляващите, вече съвсем малко усилия са необходими и като привличане на нови клиенти, и като индивидуални закупки и помагането на вашите партньори с различен статус, да достигнете първото ниво, където вече се получава действително един сериозен бонус, който е, така, може да се каже, почти равен на пасивния доход. Това е ранга директор. Ранга директор се достига, когато натрупания личен оборот достигне 4000 бала. Говорихме за тази единица, вътрешно-корпоративна единица. И най-важното, което е, че вие започвате да получавате обратно 35% възнаграждение върху вашия личен оборот, съответно 25% от оборота, който правят вашите консултанти, личния оборот, 15% върху оборота, който правят майсторите във вашата структура и 10% извинявайте, от оборота, който правят вашите управляващи, които са, така да се каже, следващите директори. Тук вече започваме да получаваме нещо, което е много характерно за, така да се каже, читавите или по-скоро истински ефективните маркетингови плани на планове на компаниите, които се занимават с мултилевел маркетинг. В момента, в който вие достигнете това ниво и благодарение на вашите усилия, на вашата помощ, на вашата съвместна работа с вашите партньори, отново човек от вашата структура достигне ранга директор, т.е. вие се изравнявате като статус, но в никакъв случай това не се отразява отрицателно на вашия доход. Тук няма как да се каже по отношение на парите да ви изпреваря. Защото в момента, в който сте директор и във вашата структура се появи сътрудник, партньор на компанията с ранга директор, вие започвате да получавате 7% от неговия оборот. Тук има един много интересен момент, че когато, примерно казвам, имате трима директори във вашата структура, вие започвате да получавате едно допълнително възнаграждение в зависимост от това колко директора са се появили. И в този случай тия 7% могат да нараснат до 15%, тъй като за всеки един допълнително създаден, изработен, така да се каже, роден нов директор, вие получавате по 1, 2, 3% надолу, като при този допълнителен процент може да достигне до 8%. Разбира се, това не е цялата картинка на маркетинговия план, защото ние имаме следващи много по-привлекателни нива, където започваме да говорим вече за сребърен директор, за златен директор, за рубинов директор, за брилянтов директор и, дай Боже, всеки му и президент на компанията, където допълнителните възнаграждения са действително много сериозни и сериозен е прихода, който може да получите. Едно от нещата, които трябва да запомните задължително, че когато достигнете този статус, вече освен тези 50, това, което всъщност трябваше да кажа още в самото начало, че за да получите вашите кешбекове, е необходимо всеки месец вие да правите поне 50 точки личен оборот. Това е едно от задължителните изисквания. Тези 50 точки са необходими както за консултанта, така и за президента. Тоест на всяко едно ниво минималното изискване, за да получите вашия личен бонус, обратно, са 50 точки. Тоест вие да пазарувате за себе си, за вашето семейство, 50 точки. Това е, така да се каже, едни съвсем елементарни изисквания. Другото, което искам да обясня, че когато сте което е много важно, че когато сте на нивото директор, тогава освен тези 50 точки личен оборот, се появява и изискването за задължителен групов оборот.
Този групов оборот е 500 точки. Това е, което най-бързо, най-елементарно може да се каже за маркетинговия план. Да не говорим това, че в рамките на цялото това развитие вие може да получавате и много други премии, награди, предметни награди. Например, на мен лично много ми харесва една награда, която е свързана с правенето на личен оборот, равен в рамките на една календарна година, на толкова колкото е годината. Примерно, казвам 2024, получавате продукти, които изпълнявате това изискване и получавате набор от продукти, които са необходими за вашите лични потребности, така да се каже. Ами, това е една общо взето казано най-елементарно, което бих искал да кажа по маркетинговия план. Разбира се, могат да се разиграят различни примери. Те са общо взето така огромно е разнообразието от примери, които можем да дадем. Но най-важното да се запомни, че стремежа на всеки един човек, който иска да получава сериозен обратен доход, това е достигането на нивото на директор. Това е което най-общо исках да кажа. Разбира се, тук има възможности за постигането на бърз старт, т.е. ако примерно казано направите в рамките на 2 месеца оборот, може бързо да достигнете нивото на управляващия, да не е необходимо да достигате непременно 2000 бала оборот и така нататък. Така. Това е което най-елементарно исках да кажа по отношение на маркетинговия план. Благодаря ви за вниманието.